Седем ученички и две техни учителки от гимназията за европейски езици в Русе изминаха пеша 115 км от пътя Камино де Сантьяго. Началото било поставено на 14 март в испанския град Сария, а финалът бил в Сантьяго де Компостела на 18 март сутринта. Пет от момичетата са от 11 клас, а други две са от 12 и 10 клас. Всички те учат испански език. По време на прехода изминавали пеша на ден по над 20 км, а в един от дните се наложило да извървят повече от 30 км. Момичетата били заедно с ученици от още 4 държави – Румъния, Португалия, Германия и Испания. Ами, ние сме училище посланик на Европейския парламент. Всъщност това е една мрежа от училища в всички държави членки на Европейския съюз. И получихме покана една сутрин, така изненадващо, от едно испанско училище, че организират такова вървене на Камино де Сантьяго във връзка с насърчаване на участието в изборите за Европейски парламент, че имат свободни места и че канят участници от други държави да се включат в този проект, като идеята е, който първи реагира, ще има възможност да участва. И ние реагирахме, може би, на първия час още. Всъщност Камино де Сантьяго като символ на свързаността на Европа. И съответно, пък за да получим Компостела в Сантьяго де Компостела, т.е. документа, че сме вървяли този път, изискването е да сме вървяли минимум 100 км. Така че ни вървяхме 115. И по пътя имахме такива съпътстващи дейности, в които трябваше децата да интервюират други хора, които вървят Камино де Сантьяго, да им съобщават за това, дали, да ги питат дали знаят дали има избори, кога са изборите за Европейски парламент. Бяхме като истински поклонници, в смисъл спяхме в тези туристически спални, в които спят поклонниците. По пътя се засичахме с други хора, които просто си вървяха Камино де Сантьяго. Март месец е сравнително не толкова натоварен, нямаше толкова поклонници, така че за нас беше добре. 88 човека, мисля, че бяхме общо. Впечатляваща група. Имахме подарък от Европейския парламент, едни сини шлифери, така още зато брандирани се движихме по пътя. Оказаха се, че е много полезно, защото ни валя всеки ден. Всеки ден ни валя, нали, да. Но не се намокрихме до гостите, в смисъл, но мокреше ни и съхвахме и така продължавахме. И справихме се. Откакто знам за Камино де Сантьяго като такава инициатива, винаги съм искала да го изпитам като преживяване и мисля, че това се отнася и за всички. Това е изключително сплотяващо преживяване. Лично аз ще запомня първия ден най-много, защото тогава се отделих изцяло от българската група и целият ден вървях с чужденците, реално. Абсолютно цял ден говорих само на испански, само на английски и така. И всъщност в този първи ден си доказах колко съм способна, реално, в физика. Физически най-много със сигурност ще запомня последния ден, в който така, имах силното желание да се откажа, но Алекс не ме остави и вървяхме двете до последно заедно, само двете. Не е лесно, но като знаеш, че трябва да достигнеш до една точка и просто се мотивираш, си казваш, не, няма да се откажа и вървиш до последно и наистина накрая удоволствието, което ти доставя финалната точка е наистина се заслужава. Аз видях един девиз, който много ми хареса, докато вървяхме по пътя на една случайна табела. Видях девиза, когато се измориш, не се отказвай, а просто се научи да си почиваш. И точно това правихме и ние. Имаше такива моменти, в които наистина се усещаше физическата умора. Сядахме, почивахме на един камък, спирахме, пиехме вода и превързваме раните, ако имаме такива. И продължаваме и наистина сме много горди всички, че успяхме да го преминем. Беше едно изключително дълбоко преживяване, което със сигурност ме промени много. Промени начинът ми на погледът ми към света. За мен физическата натовареност всъщност не беше толкова голяма. Аз не го усетих по толкова тежък начин. Изключително съм благодарна за това, което се случи, за всичко, което преживяхме.
за абсолютно всичко, което видяхме, усетихме, опитахме. Организацията беше изключително добра. Имахме възможността да се докоснем до културата, до храната, до природата. Мисля, че успяхме да представим България пред чужденците по много добър начин и да ги обогатим, тъй като за тях ние сме малка държава и не знаеха много. И успяхме, разказахме им дори за историята, дадахме им бомбони с бяла роза, изтанцувахме дори едно хоро, те даже се опитаха да се включат, да го научат. И изключително очаровани останаха от България и повечето казаха, че биха я посетили. Момичетата казват, че са горди от постигнатото и са готови отново да изминат пеша същия маршрут.